Здравейте! Сега ще ви покажа моя ганг. Това са половината от ганга, но другите ще влязат по-после в сървъра. Ама ще тръгаме, защото припират. Вижте ги само. Всички са от моя ганг. И сега те трябва... Сега те трябва да следва внимателно, но Деско БГ трябва да дойде по-бързо при мен, защото... Сега ще ги надмина с хак. Не, без хак Деско БГ. Ай, надмина само. Сега ще спрем само за малко да дойдат всичките. Ето го, моят приятел Явор дойде. Опа, го и другия дойде. Ги и последните двама също дойдоха. Тръгаме. Сега ще ви покажа малко дрифтове в градовете, защото ако ходим на дрифтовете, докато дойдат, ще стане утре. Вижте ги само колко са назад. Малям скоростта. Тук трябва за... полека, бе. Бай на всички. Къде минавам аз? Трябва да минем покрай влака. Деско БГ идва. С хак. Заби. И сега ще скочим тука. Къде се забили? Аз с хака. Глей го, Деско БГ. Сега се призивее тука. Вижте го, къпе аматьор. Шегичка, бе. Сега ще дрифтим. Малко ще ускорим. С хака. Давай. Опа! Гледайте само. Много е добър моя ганг. И са много добри дрифтери. По-полека, бе. Дали са, някои са по-добри, но за сега аз съм най-добре от всички. Чакай, че само се блъскат. Вижте ги. Сега ще ви покажем и трикови с тия спокови, жълтите и тия малките. Вижте ги. Опа! Чакайте, че не можах. Че аз с хак и не мога да ги правя. Вижте само. Явор дойде. Сега с хака къде ли ще скоча? Гледайте го, Деско БГ, колко са прави на някакъв. Чакайте я дойти. На някакъв. Кога сме 4? Сега тръгваме. Вижте как скачаме всичките, бе. Да, само че един ме бутна и се забих. Аз трябва да мина тука. Сега отиваме на дрифт само. Само да ги повикам на дрифта. Сега ще дойдете. Деско БГ тръга без моето позволение. Опа, извинявай. Другите няма да дойдат, те не са прочели в чата, но... Напиши го 3 пъти, айде идват. И тези двамата пак ще стане. Ето, дойде Дитка. Това... Админ. Тя също е админ, но е в моя ганг.
Майко, извинявай, Боно 19. 30 допочна, бе. А, Ето още някой от ганга дойде. майко. Вижте само как дрифтим. Това беше от нас. Дано ви е харесал клипа. Довиждане.